Библиотека Православно християнче представя. Света великомъченица Екатерина. В царуването на император Максимиан през 4 век живяла в град Александрия една девойка от царски род на име Екатерина. Майка й била християнка, но скривала вярата си, понеже в това време жестоко гонили християните. Екатерина била девойка с рядка мъдрост и красота. На 18 години тя била вече изучила лекарската наука. Богати князе искали ръката на красивата Екатерина. Майка и роднините й оговаряли да се омъжи, но тя отказвала на всички, които искали ръката й, и казвала на своите близки: «Ако искате да се омъжа, намерете ми момък, който да бъде равен на мене по благородство, богатство, красота и мъдрост». Имало между царските синове момци знатни и богати, но по красота и мъдрост те не могли да се равняват на Екатерина. В околностите на града по него време се криял един пустинник, човек със светъл ум и праведен живот. Той бил духовен баща на Екатеринената майка. Майката завела при него едничката си дъщеря, за да й даде добри съвети. Като видял мъдростта на девойката, старецът решил да я обърне към познанието на истинският Бог и казал: «Аз зная един чуден момък, който те превъзхожда във всичко. Красотата му е по-светла от слънчевото сияние, при мъдростта му управлява целия свят, богатството му се дели постоянно, но от това не се намалява, благородството му е неизказано, няма подобен нему». Света Екатерина повярвала в истинският Бог и се превърнала в безстрашна изобличителка на езичеството, и за вярата Христова я хвърлили в тъмница. Извикали я на спор с първите 50 мъдреци в Египет, но те не могли да я отклонят от Христовата вяра, дори те самите повярвали и били осъдени и изгорени живи. Царица Августа, жената на цар Максимиан, успяла да види Екатерина, да беседва с нея и повярвала в Христа. Узнала за чудесата, станали по време на нейните мъчения. Извън двореца тя гръмко изобличила царя за жестокостта му и затова била посечена с меч. Порфирий, който бил царски стотник и приятел, с 200 войници погребали с почести царицата и като изповядали, че и те са християни, били посечени с меч. Света Екатерина претърпяла много мъчения, била бита с волски жили, обезобразена, хвърлена в тъмница, търпяла глад и страдала. Накрая я посекли с меч в 305 година. Преданието разказва, че свети ангели взели тялото й и го отнесли на Синайската планина. Там по-късно бил построен манастир. След повече от 2 века подир смъртта на мъченицата, братята на Синайската обител намерили главата и едната й ръка и принесли тия свети мощи в храма, който се намира в тяхната света обител.